Здравейте всички комедията, аз съм Бошен Вега, това ще е първен епизод на Let's Play Team Fortress и Сатър. Обичам Сатъра. Така, ние, извинете за преди, че не успяхме да... Както не, продължаваме. Извинете, че колко години вече не съм снимал причината заради лошия ми компютър и прекалено големия му лаг. Но нищо, пак се върнах. По-нервен от всякога. Лягва. Не бе, аз се шегух, не бе, бате, шегух се, бягай. Спарта, бягай. И това е причината да не снем от години, понеже компютър ми е лагал. За в бъдеще ще си купа нов. Спира се, че и ти си голяма досада. Да, и в този епизод ще си правим най-разни килове. Като ще си върна Сатъра, който Сатъра? Не знам къде избяга. Не знам, лаги ли... яба! Не, той слуша. Бяга... Не! Да фак на това място. Хело, снайпер! Пак не ме убил, И пак ще кажете, че не съм го убил. Май спай. Май спай, че си имам и на среща. We have secured the control point. Сатър. Ура, Сатър! Бегай! Пъти бегай, бе! Не го барай! Дай! Аре, бе! Яху! Продължаваме. Между другото... Вижте колко айтъмчуаци си имам. The control point is being contested. Сега ние ще разбързаме. No. Ще сме по-бързи. Дай. Айде. Вижте ме, ако са ми добри. То става спай. Тя го бия. Майко! Watch back. We have lost the control point. Yahoo! Friendly. Що не иска сме friends, бе? Лош. Что? Дай. Досадник. Аре, бе! The control point is being... Добре, отиваме да бим хеви. И да си умрем, като кучета. Там горе има хеви и... Много бързо да взема тази база. Тази база контрол point и дай да побързаме. What the fuck? Не стъпит спай. Я бъдето имам поцици. Дай. Ако искате, сега време за малко пиро. Закон са тилата си. Ще си остана така пичи. Но да видим
на какво може да сменим. Alert. Да, The ако ще control направим point is being contested. Така. Ще направим с този пич. Ай. Control point. Ето има оцели, не, ще стана с мътюха с обикновено хубаво. Това за нещо не става. Ай. Я, сестър! Не, пистолет. Къде някъде трябва да има светър, бе? Светър? Не. Я! Не. Ау! Правиш. Мъж. Я! О! А! Я! You're so bad! Secure the control point. А, не! Як? Alert. The control point is being captured. Задници. Нинджа! Яху! Кой? Аз? Бягай! Никой нищо не е видял. И иска се признаваме контрол поинта, не ни интересува за света. И някой ще ни попречи да се метаме от тука. Както и да е, свърши напаста. Да, тука. Вижте ка приятно. Освен да стоя на контрол поинта, да го заземаме, да стоя АФК. Хело. Мразата. Много там мраза. Давай. И както обясних и отново ще обясня. Къс си играем това сред за забавления и... Ай. Спра се! Няма досадам. Досада. Лош спай. Лош спай, на мен ме писна от тия спа, само да ми се върти. Извините, просто съм адски крив и... Ако не оправя много килове, защото съм крив и... се е този да нема... Да, ей, пак газера на... Добре, бе, тези постоянно пъти... Седете кима, ако се прави. Да ти искам сатара... Майко! Ето го спаля тя смърт. Както и мен. По едно време наистина... Дай сатър. Топ. Моето топче. Топче. Къде ми е топчето? Топче. Еля, прибати. Яй. Никога не можем да направим нещо като хората, явно. Айо! The control point is being captured. Пак ли, бе? Get on the freaking... Лош! Ай! Все, виждам так. Къде? Дай да бъдем едно инженер. Между другото за бъдеще ще правим както всички хора в които играят Team Fortress.
Ще играем Кобиши, бе. Брахме името, просто... Аре, остане го и тръгваме. Инженер файтър! Нос файтър! Бягай! Трябва да се възложим хелт. Също така да си оправим. Благодаря. Благодаря. Много са добри. Благодаря. Много благодаря. Така. Бриса! Аре бе. Най-после. Добре бе, защо се е мен? Не съм лъж. Не, то се има. Казах ти остема на менавато, кой се сети бе? Йоп. Добре, лицо. Опа, извините. Хора, права... И сега ще се превърша епизода, защото не знам колко дълъг става, май. Май. Добре, центрото се стои... Пак извинявайте. Пръса! Ади, бади. We have captured the control point. Alert. The control point is being captured. Спре с тапетите контрол поинтове да ни ги парат и да му се не види. Я! Аж го, махам се. Май. Няма се справим с тая игра. И аз, и играта не ме желая. Тоест, не че аз не желая, не. Са спираш. Чека дойда, как няма да дойда. Добре. Последно нещо. The control point is being contested. Както и да е, умряхме и така. Благодаря, че ме гледахте. Аз съм Божите БГ. Абонирайте се за мен. Дайте положителен вод за този клип. И аз ще ви кажа едно малко чао. Се разпъна! Айде, чао!